Какво се случва с страдащия от натраплива невроза? Например, когато е взет от тотално съмнение. Да кажем, той смята 2 по 2 е равно на 4. В конкретния случай може да се докаже, че още преди всяко съмнение, той знае, че сметката е вярна. Въпреки това, съмнението веднага се обажда. Трябва да го направя още веднъж, казваше един болен. Макар да знам, че всичко е наред. Той усеща един вид незавършеност на акта. Докато нормалният човек се задоволява с резултата на мисловния си акт, ако няма какво повече да пита в тази връзка, на страдащия от натраплива невроза му липсва онова естествено чувство, което следва мисловния акт, и в нашия пример това би могло да се изрази така. 2 по 2 е равно на 4 и толкова. Онова, което нормалният човек преживява в подобен случай, е очевидност, каквато обягва на невротичното мислене. В този смисъл можем да говорим за недостатъчност на чувството за очевидност при невротичния. Докато нормалният човек е в състояние дори при много по-сложни изчисления или други мисловни актове да се абстрахира от онзи ирационален остатък, съпътстващ резултата от всички мисловни операции, невротичният не може да се отърве от този остатък и да продължи отвъд него в мисленето. На споменатата недостатъчност на чувството за очевидност съответства нетърпимостта по отношение на този ирационален остатък. Страдащият от натраплива невроза не успява да се абстрахира от него. Как тогава реагира невротичния на ирационалния остатък? Той се опитва да го преодолее, но никога не успява напълно да го елиминира. Така той е принуден посредством нови и нови мисловни актове постоянно да се опитва да заличи ирационалния остатък, но е в състояние само да го редуцира. На разстройството на чувство за очевидност в практически план съответства разстройство на инстинктивната сигурност. По-нататъчният анализ на обсесивно-невротичните преживявания показва, че при невротиците е разклатена онази инстинктивна сигурност, която ръководи здравия човек в ежедневието, и това сякаш не му позволява банални решения. Инстинктивната сигурност на нормалния човек запазва съзнанието за личната отговорност за часовете, в които човек е изправен на кръстопът, и дори и тогава продължава да действа под някаква ирационална форма, като съвест. Страдащи от натраплива невроза трябва да компенсира двата дефекта, с които е обременен, а именно разстройството на чувство за очевидност и на инстинктивната сигурност посредством особена осъзнатост и съвестност. Този самоконтрол поражда желанието за абсолютна сигурност в познанието и в практиката. Стремеж към абсолютно сигурно познание и към абсолютно морални решения. Със същата осъзнатост и съвестност, с която нормалният човек в най-добрия случай избира професия или съпруга, невротичният заключва входната си врата или пуска писмо в пощенската кутия. Известно е, че прекомерната осъзнатост и изострено самонаблюдение сами по себе си вече може да имат негативни последици. На страдащия от натраплива невроза, предвид наблюдаваната при него хипертрофия на съзнанието, съпровождаща познавателните му актове и актовете на избор, липсва лекотата, с която здравия човек живее, мисли и действа. От тук следва, че една от терапевтичните задачи се състои в това да се помогне на невротичния да открие отново затрупаните извори на чувството за очевидност и инстинктивната сигурност, скрити в дълбините емоционални пластове на личността. Например, чрез възпитаване на доверие към онзи остатък от чувство за очевидност и инстинктивна сигурност, който може да открием дори у страдащия от натраплива невроза.